Привет, приятели на футбола! Добре дошли в канала на Нострабет. Аз съм Илия. Е време да обсъдим сблъсъка между тимовете на Парма и Милан от италианския 11-ти кръг в първенството. Предстои наистина среща, която обещава да е доста любопитна, тъй като изправя два отбора в двата края на класирането един срещу друг. Парма продължава да изпитва затруднения с трупането на победи и в момента съставът на Карлос Куеста изглежда замесен в битката за оцеляване, а изглежда, че ще бъде такъв и до края на сезона. Що се отнася до Милан, там въпреки липсващите имена като Адриен Рабио, Кристиан Пулишич и Сантьяго Хименес, русонерите продължават да се представят сравнително успешно, да трупат точки и да бъдат сред лидерите в каучето. Парма също така, с проблеми в своите редици, като извън строя са футболисти като Якоб Андрейка, като Олнквист, като Ористанио, също така и Фриган. Така че очакванията за този сблъсък са да видим два отбора, които не могат да разчитат на максимално силните си 11-торки, но пък качеството в състава на Милан със сигурност е повече, така че очакванията са за това да видим победа в полза на гостите. Мисля, че ще видим и много попадения. По принцип в мачовете между двата тима падат по доста на брой голове, а напоследък и двата тима започнаха да записват по-резултатни мачове. При Парма това по-скоро е изключение от правилото, тъй като ако човек погледне по-назад в началото на сезона резултатите на отбора, ще видим предимно нискоголови мачове, но в последните си два двубоя имаше доста попадения. Лошата новина е, че ги допуска, а не ги отбелязва, така че това продължава да фаворизира позицията на Милан. Очакванията за този матч са победа в полза на гостите.